Слава да благодарим ето ти, Господи, благодарим ти, че ни завираш отново на вечерна молитва. Стоим пред Тебе, Творец и Господар на Вселената. Стоим пред Тебе, Цар на царете и Господ на господарите. Слава да благодарим ето ти, благодарим ти, благодарим ти, че си дошъл в нашето присъствие. Дошъл си да изпълни своето обещание. Молим те, Господи, помогни ни да бъдем с широко отворени сърца за всички човеци, които се събират в Твоето име, двама или трима, и да вярваме на Твоите думи, че Ти си там посред тях с Твоя дух. Господи, помогни ни да достигнем до единството на вярата, за което говори апостол Павел, без което единство няма да видим лицето Ти. И опази ни от този фарисейски клас, че ние сме по-важни от другите. Молиме те, Господи, помогни ни да приемаме хората, които имат нужда от Тебе, защото Ти обикараше села и паланки, Юдея и Галилея и Самария и търсеше загубените души, за да ги приведеш при Тебе и да ги спасиш. Смили си за нас, че не изпълняваме Твоята заповед, идете по целия свят. И проповядвайте Евангелието на всяка твар, защото людите загиват от липса на знание. Господи, благослови страната ни и народа ни. Молим и Ти, издигай мъже и жени, които да говорят с пълна дързост Евангелието от такова каквото е. Пълно и чисто Христово Евангелие, без човешки примеси. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, благодарим и Ти, души святи, че дойде на тази земя, за да ни припомни всичко, каквото Господ Исус Христос е говорил на юдеите. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, че Божието Слово дойде и до България. Благодарим и Ти за цар Борис, първи, който покръсти българския народ, за да можем да бъдем християнска нация. Слава Тебе, Господи, но Ти знаеш колко много сме отстъпили от истината българите, как много наши сънародници се срамуват да се наречат християни. Господи, помогни ни малки и големи да се обърнат към Теб. Ето чувам, че председателът на Министерския съвет си е кръстил тази неделя и онази внуците, моляте за такива свидетелства и президенти и министри, да бъдат разкривани, че тези хора са християни и че ние сме християнска нация. Да не се срамуват от името Ти. Слава да бъде името Ти. Моля Ти да изобличаваш всякаква проява на сатанизъм, на атеизъм, на безбожие в България. Молим Те, запази страната ни от катастрофални земетресения, защото ето виждаме и чуваме от новините в Гърция, в Босна, на други места. Изпълнява се Твоето предупреждение, че вулканичната дейност ще се засили и тя се засилва. И всичко това са белези, че Ти скоро ще дойдеш да вземеш невестата си. Амин. А тя, както си дал това откровение на сестра Ивана, не е готова за Тебе. Помогни да изправим живота си и да бъдем готови да Те посрещнем. Бъди с нас, души святи, и в името на Исус Те молим, утешавай ни, насърчавай ни, изобличавай ни, изцерявай ни, слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име. Амин. Прочетах това откровение, дадено на сестра Ивана, на болена ливада, сега искам да ви го прочета и на вас. Това е една сестра, която имаше проблеми с здравето. Имаше демонични атаки и след нейното освобождаване и изцеление Господ я посещава и дава това откровение. Църквата спи духовен сън, от който трябва да се събуди. Светилниците не са запалени, любовта не е гореща, няма сила и помазание, сребролюбива е, обича похвалата от този свят, вместо похвалата от Бога. Не пази това, което й е дадено,
разпилява вместо да събира. Не разпознава времето, не е готова да ме срещне. Аз призовавам към покаяние. Призовавам я да се изправи и да ми служи така, както аз желая. Дава време за поправление. После ще има наказание. После ще има наказание. Исус казва, който събира, разпилява. Който не събира, разпилява, нали, ще и бъде наказан, защото Господ иска да събираме. И искам да ви предложа това, което ми каза сестра Хавина, събадил в Лондон, че там си избрали една група сестри и братя, които като дойде нова душичка, дойде нова душа в църквата, те да я приемат, да поговорят с нея. Защото миналия понеделник, тук дойде една сестра, никого не познава, аз говоря лека с нея, те идват и дърпате ме един насам, един натам, аз като се върнах и тя си отишла. Разбирате ли какво става? Тия нови душички, някой трябва да ги поеме. И това сте вие, да поговорите с тях, откъде си сестро, за първ път си, да, за първ път си, пак заповядай. И не им казвайте, тук е истината, при нас е истината, истината е при Исус, не е при нас. Идвай тук, ако ти хареше, заповядай. Ако не ти хареше, отивай в друга църква. Но намери си църква и ходи на църква, където ти хареса, защото хората не са еднакви. Едни са по-емоционални, те ще им хареше 50-та Божия църква, други са по-такива затворени, сериозни, стабилни. Трябва да отидат при конгрешаните или методистите, 50-тите ги наричат там на клуба на културните деци, защото там са по-културните посетители. Но не има значение. Не е въпросът за културни деци. Така че кой където му харесва, но да намери общение, да намери общество, да намери християни. Защото сам не може да се справи. Ще бъде ограбен. Аз съм свидетел на такива братя, които се отделиха и лека по лека постиха по 10, по 20 дни, стабилизираха много силни и после отпадна. И ги няма. Отидаха. Не може без църква. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Той не може без църква. Църквата е тялото, той е една частичка. И така, предлагайте песен. 5, 6, 4. Чето нямам грижа, не се наявам. Don't leave my God.
Искрата си ще забравим
всяка болка и тъга, вечна песен ще е горе в небеса. Щом градата там ни викне, с радост всеки ще възкликне. И по-наборе сам ще викне, пред Исусовия трон на небеса. И от Азия далечна и Бразилия дори, радост, мир, любов и правда ще цари. Милионите от тази земя ще литнат в небеса, за да слагат вечно царя на света. Щом градата ни викне, с радост всеки ще възкликне. И нагоре сад ще викне, пред Исусовия трон на небеса. Жертви се при него, скъпи братя и сестри, иска с любов сам той да ми спаси. Неговата кръв измива и дарява лекота и предвожда горе чак до небеса. И на мир и покой.
исчезнат сълзи. Аз послугам към небето, айди не. Аз пътувам към небето, към небесната страна, с песен славна. От книгата Деяния на светите апостоли. Един мъж на име Анания, на жена си Сапира, продаде им откри от стойността съзнанието и на жената, а една част донесе и сложи пред лозете на апостол. Но Петър каза: Анания, защо Сатана изпълни сърцето ти да изложиш Духа Света го и да скриеш от стойността на нивата? Докато беше непродадена, не беше ли твоя? И като я продаде стойността, не беше ли в твоя власт? Защо вложи в сърцето си това нещо? Ти излъга не човеци, а Бога. Като чу тия думи, Анания падна, издъхна и голям страх обзе всички, които чуха това. А младежите станаха, покриха го и като го изнесоха, погребаха. След като минаха около 3 часа, влезе и жена му, без да знае какво се е случило. А Петър попита: кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? Тя отговори: да, за толкова. Но Петър и каза: защо сте се наговорили да изкусите Духа Господен? Ето, при вратата са лозете на ония, които погребаха мъжа ти, и тебе ще изнесат. И тя веднага падна пред лозете му и издъхна. Като влязоха младежите, намериха я мъртва, изнесоха я и погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които слушаха това. А чрез ръцете на апостолите ставаха у народа много личби и чудеса и всички единодушно прекарваха в притвора Соломоно. А други пък никой не смееше да се допре до тях, ала народът ги величаеше. А вярващи все повече се присъединяваха към Господа множество мъже и жени. Тъй, че по улиците изнасяха болните и ги слагаха на постелки и одри, така като минава Петър, поне сянката му да осени много някого от тях. Случиха се в Йерусалим
и мнозина от околните градове, донасяки болни и от нечисти духа измъчвани, и всички се изцеляваха. Тогава правосвещеникът и всички, като бяха с него и принадлежаха към садокейската ереза, станаха и се изпълниха с завист. Туриха ръце на апостолите и ги хвърлиха в общата тъмница. Но през нощта ангел Господен отвори вратата на тъмницата и като ги изведе, каза им: идете, застанете в храма и говорете на народа всичките думи на този благодатен живот. Като изслушаха това, на разсъмване влязоха в храма и получаваха. А първосвещеникът и които бяха с него, като дойдоха, свика Синедриона и всички стари между синовете Израилем. И проводиха в тъмницата да доведат апостоли. Но когато слугите отидоха, не ги намериха в тъмницата. И като се върнаха, известиха. И казаха: тъмницата намерихме заключена най-грешливо и стражата да стои вън пред вратата. Но като отворихме, вътре никого не намерихме. Когато чуха тия думи, първосвещениците, воеводата при храма и другите първосвещеници бяха в недоумение за тях, не знаеки какво ли ще е това. Но някой си дойде да им обади и рече: ето, мъжете, които затворихте в тъмницата, стоят в храма и получават народа. Тогава воеводата отиде с слугите и ги доведе, но без насилие, защото се бояха от народа да не избие самите тях с камън. А като ги доведоха, изправиха ги Синедриона и първосвещеникът ги попита: не ви ли строго поръчахме да не получавате в това име? Пак вие ето напълнихте Йерусалим с вашето учение и искате да направите да дойде върху нас кръвта на този човек. А Петър и апостолите отговориха и казаха: трябва да се покоряваме повече на Бога, нежели на човеци. Бог на отците ни възкреси Исуса, когато вие умъртвихте, като го повесихте на дърво. Бог с десницата си възвиси Него началника и спасителя, за да даде на Израиля покаяние и прошка на греховете. За тия думи свидетели сме Му, ние и Дух Свети, когато Бог даде на ония, които му се покоряват. Като чуха това, те взеха да се късат от гняв и замислиха да ги убият. Но в Синедриона стана един фарисей на име Гамалаил, законоучител, уважаван от цял народ, и заповяда да изведат апостолите за малко време. А тям каза: мъже израелтяни, помислете си добре какво ще правите с тия човеци, защото преди няколко време бе се явил Тевда, който говореше за себе си, че е нещо, и присъединиха се към него около 400 души. Той бе убит и всички, които го бяха последвали, се разпръснаха и изчезнаха. След него, като беше преброяването, яви се Юда Галилеец и увлече след себе си доста народ. Но и той загини и всички, които го бяха последвали, се разпиляха. И сега, казвам ви, оставете се от тия човеци и не ги закачайте. Защото ако тоя замисъл или това дело е от човеци, ще се разруши. Ако ли пък е от Бога, вие не можете го разруши. Пазете се да не би да излезете и богоборци. Те го послушаха и като повикаха апостолите и ги биха, заповядаха им да не говорят за името Исусово и ги пуснаха. А те излязоха из Синедриона радостни, че са се удостоили да понесат безчестие за името на Господа Исуса. И всеки ден в храма и по къщи те не преставаха да получават и благовестват за Исуса Христа. Амин. С Анани и Сафира се случи това, което ангелът каза на пророк Захария: а ако некои излъже в Божието име, той ще бъде изтребен сред народа си. И те се опитаха да излъжат Святия Дух и точно това стана с тях. Но това
слово действа и днес. И много хора, които лъжат свидетелстват, си заминават. Без да се разберат откъде е станало това. Защо става това с тях? Защо то е Слово Божие? Всеки, който изговори лъжа Божието име, е обречен на унищожение. Бог никому, никога, никъде няма да позволи да се свърже името му с лъжа. По никакъв начин. По никакъв начин. Един ден дойде у нас един евангелски пастир и каза: ти ли бе? Ти си казал, че аз съм лъже пастир, а аз ще ти взема апартамента. Ще те отсъда и ще ти взема апартамента. Добре, викам, вземи ми апартамента и целият свят ще разбере какъв пастир си, дето взимаш апартаментите на хора. Вояла аз сега с мене и тия, които са ги довел двамата свидетели, в спалнята, викам, защото ние бехме се събрали около 20 души. Имам нещо да те попитам. Ако си християнин, ще разбереш какво ще ти се случи. Питам те в Божието име. И ако излъжеш, Господ ще ти изтреби и сред народа ви. Ти, агент ли си на Държавна сигурност? Ами, понеже вика, много исках да стана пастир и те ме оплетоха. Е, като се оплетоха, къде си тръгнал да ми взимаш апартамента? Неговият баща и неговият дядо са били пастири. Ами, може ли да ми напише една бележка, че немаш нищо против мен? Викам, може, само напиши си бележката, аз ще я подпиша. И той написа: Петър Велев, няма нищо против, пастир еди кой си, и аз я разписах. Викам, за кой тази бележка? Ами пред жената, вика, защото жената ме обвинява, нали, че ти имаш нещо против. Аз наистина нямам нищо против човека, но имам нещо против неговото предателство, защото не може да бъдем безучастни. Свети Кирил Йерусалимски казва: ако някой знае, че някой пастир и някой свещеник и някой владика е служител на антихристите и си мълчи и го крие, той става негов съучастник. А колко християни ставаме съучастници, когато ги крием? И той пастир явно вярваше в Бога и се оплаши и призна истината. Но аз знам други, които излъгаха и си отидах. Запомнете това, Бог никога, никому, никъде няма да разреши да се свърже името му с лъжа. Бог е абсолютна истина. По никакъв начин не се опитвайте да използвате Божието име, за да лъжи свидетелствате. Вие знаете за тия хора, които излъгаха по моя адрес. Валентина Казача ми е дала злато, сребро и долари. И след няколко дни умре, защото не ми е дала нито злато, нито сребро, нито долари. Беше казала това, че ги е дала на Георги Бакалов. Ама аз не съм Георги Бакалов. Аз съм друг, аз съм Петър Велев. Знаете за Симеонка. Когато излъга, че съм и вземал нотариалния акт, и Виктор Вилчев ме извика и казва: върни и нотариалния акт. Викам, не знам за никакъв нотариален акт. Знаете какво стана? Само след един месец. Симеонка къде е? Не може да се лъже в Божието име. Това стана и с Анани и Сапира. За толкова ли? За толкова. А Святия Дух знаеше, че не е за толкова. Те са наговорили. Това ще направим. И аз съм свидетел на хора, които излъгаха и си отидаха. Друг един от Баптистската църква ходеше и предаваше моите братя и сестри, нашите братя и сестри от Баптистската църква в доброволния отряд. Святия Дух ми отри. Откри и му кажи, че ако не спре, след един месец ще се разболее от скоротечен рак и ще се замине. И той каза: вярно е, спирам. След 10 дена ме срещна, вика, някой ми е писал писмо: ей, предател, спри да предаваш, да ни предаваш. Ти ли го писа? Викам, аз защо ще ти го пиша? Аз ти казах в очи. Ама аз престанах. Ама питам те, Божието име наистина ли престана? Престанах бе, не предавам. И точно след 30 дни почина. Престана ли? Не е престана. Не е престана. Нема играчка. Не може да се играеме с Божието име и да гае
ето, пред Бога ти говоря Божието име и говорим лъжи. Нема. Сега, ние този ден стана дума за това. Нали. Какво се случи? Изпълнява се проклятието, което ангелът каза на пророк Захария. Какво виждаш, сине човешко? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезе в крадеца, дома на крадеца. Така е написано от едната страна. И в дома на оне, който лъжливо се кълне Божието име. Така е написано от другата страна на проклятието. И ще унищожи него и камъните му и дърветата му. И сега, ако се унищожават някои камъни, дървета и къщи, да знаете, че в тия къщи има крадени работи. И когато аз ви казвам, очистете домовете си, вие си мислите, че говоря така на исламе. И внимавайте, не се кълнете Божието име. Изобщо не се кълнете, казва Господ. Защото Господ не се шегува, когато един човек изговори една лъжа, загива. Една сестра се разболя, ние отиваме, се молиме за нея. И мъжът е болен от същата болест. Мъжът и Бог е изцери, а тя го изцери. Тя вика, той не е вярваш, той си купува козунак, купува си червени яйца на Великден. И викам, голема работа, като това ли му е греха, че яде козунак? И викам, то не си ми на мене малко козунак, няма проблем. И ние се молихме за тоя невярваш, който яде козунак и червени яйца, и Бог го изцери. А на нея отрезаха кръка. И викам, ти си извършила грах, нещо си извършила сериозен грах, за да стане това с теб. Да. И тя призна. Бех свидетелка по едно дело. И излъгах, че една нива принадлежи на един човек там. И съдята каза, донесете една Библия. Донесоха една Библия и казаха, ти сега си сложи дясната ръка на Библията. И аз сложих дясната ръка. Сега те питам Божието име, тази нива негова ли? И аз казах негова, излъгай. И веднага след тая лъжа, кръка ме заболе и ми отрезаха кръка. Излъгах. А викам, защо не го каза преди да ти отрежат кръка? Изповядваш го, признаваш греха си, покайваш се и Господ ти прощава. Това става. И това е с много хора. Крият греховете си и Бог пази Словото. Който крие престъплението си, няма да има успех. Няма да има успех. Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Но сега се пръскат из България едни брошурки, няма нужда да си изповядаме греховете, Господ ни е простил греховете. Даже слушам един много нашумял евангелизатор. Бог ни е простил и бъдещите грехове. Не ни е простил бъдещите грехове. Да не се заблуждавайте. Това е лъжа. Има маса модерни проповедници, които не знаят какво говорят. Не ни е простил бъдещите грехове. Така ли каза той на онзи? От 38 години болен при капелата Витез да парализира. Вземи постелката си и иди от дома. Той взема постелката си и отиде от дома. И после го срещна в храма и какво му каза? Не се притеснявай, всичките ти грехове и бъдещите грехове са простени. Това ли го каза? А какво му каза? Иди си и не съгрешавай вече, да не те сполети нещо по-лошо. Какво е по-лошо от това 38 години да си парализира? Ще си заминеш. Иди си не се грешай. Затова казвам между другото тия неща, защото това са хора, които все повече ще идват такива, които ще проповядат много приятни проповеди, много така хубави, които ще ни гаделичкат слуха и ще ви казва, не се притеснявайте, Бог е любов, не се притеснявайте, не се притеснявайте, аз съм свидетел на такива, които отидат при някой болен, не се притеснява, не се притеснява и той умре. А той трябва да се притеснява. Болния, притесни се, притеснявай се, спомни си какво си направил. Изневери ли на жена си? Еми изневери. Открадна ли? Открадна. Излъга ли? Излъгах и Бог го изцерял. Толкова е страшно. Страшно е, защото
реномето и на големи праведници ни пречини. А Исус каза, когато и целите болни, когато възкресите мъртви, казвайте, ние сме едни негодни слуги на Господ. А когато знаем, че сме негодни, много лесно си признаваме греха. А когато ни величават на небесата и казват, че сме много велики, няма как да ние великите да признаваме, че сме грешни. Няма как великите да сме грешни. Аз сме такива. Кой може да каже, не съм съгрешил? Един, Исус. Един. И апостоли, и пророци, и всички, колко по-близо се доближават до Бога, по-разбират, че са съгрешили. И когато станаха тия събития, Бог изпълни апостолите с голяма сила и помазание и ставаха големи чудеса и знамения. И тогава какво стана? Изпълниха се с завист. Защо бе хора? Защо завиждате на това, че Господ изцерява болни? Защо го правите? Защо? И ето аз съм свидетел как се изпълниха с завист, когато от 82-та, 83-та, 84-та година в Първа евангелска църква се събирахме, събрани за нуждите на вярващите от всички деноминации. Имаше една тетрадка, където се записаха над 100 души изцерени. Тетрадката изчезна. После дойде една оперна певица, взема, понесе нова тетрадка. Изчезна и оперната певица и тетрадката. И тогава някои хора се изпълниха с завист и отидаха и поискаха от Държавна сигурност да забранят нашите събрания. И в съдния ден Господ ще изправи тия комунисти, агенти, не агенти, а служители на Държавна сигурност, офицери от Държавна сигурност, които на мен ми казаха, ние нямаме нищо против вашите молитви за изцеление на болни, стига болните да оздравяват. Стига болните да оздравяват. Вашите братя от другите църкви, и аз им казах, аз знам кои са братята, защото Господ ми ги откри на сън, тия. И те се разгневиха, как може да служиш на тия, със злоба, защото после научих, че Държавна сигурност са наричали доносниците, които са идвали да предават християните, тоалетни хартии. Идва една тоалетна хартия от 50-та църква. Идва една тоалетна хартия от конгрешаните. Разбирате? Те, антихристите, са се гносили от доносници. Те са се гносили. И такива хора си отидаха. Ето този човек, за който ви казвам, след един месец, внезапно си отиде. Жалко за него. Но ако некога ви питат Божието име, те питам, това така ли е? Кажи истината. Ако не можеш да кажеш истината, мълчи. За толкова. Не казвай, не е за толкова. И какво направиха? Заключиха ги, хвърлиха ги в тъмницата и казаха, ще ги оправим ние тия апостоли. Но през нощта ангел Господен отвори вратата на тъмницата и като ги изведе, каза, идете, застанете в храма и говорете. И те отидаха и се покориха. Виждате ли какво става, когато човек е послушен на това, което Господ казва? Той има пълната власт да те защити, да те опази и от царе, и от управници, и от лъвове, и от огнената пещ. Макар че така проповядвал един брат за огнената пещ, те го закарали в Кремиковци пред огнената пещ и му казали, помоли си сега на Бога, ние ще пърлиме долу в огнената пещ, да видим дали Господ ще те спаси. И за съжаление той се оплашил, Господи, има ли те, нема ли те, има ли те, нема ли те, има ли те, нема ли те, нема, има ли те, нема, и го има или го нема. Не може, има ли те, нема.
И те като разбрали, че има лите, нема лите, ги дали, айде, пускаме те, продължавай. Разбира се, ако Господ нас ни изправи, допусне да ни изправи, да ни даде Господ сили. Какво значи? За един миг изгаряш и небето ти... И това пък е сигурен белег, че душата ти отива при Бога и ще бъдеш увенчан с такъв мъченически венец. Намериха, отидаха да ги изведат, намериха тъмницата затворена, а хората ги нема. Какво става? Какво е за Бога и за един ангел да отключи една брава? Какво е за него? Има такива специалисти, нали, касоразбивачки, които отварят всички каси и всички ключалки. Та един ангел не може да отвори една ключалка, да ги отвори. Чудеха се какво да правят първосвещениците. А някой дойде и му вади, че те са в храма и продължават да благовестват. И като отидаха, строго им поръчаха да не получават това име. А Петър и апостолите отговориха и казаха: трябва да се покоряваме повече на Бога, нежели на човеци. Трябва да се покоряваме повече на Бога. Каквито ние сме задължени да се покоряваме на човеците, да минаваме на зелено, да не нарушаваме правилника, защото объркваме движение, а и ставаме причина за катастрофа. Да не нарушаваме правилника, но аз изповядам, че от време на време го нарушавам. Нали, като съм зад болана, пише 60. Абе, тия какво 60 по тази магистрала, с 60 ли се караме? Тия имат ли акъл? И сега започнаха, изглежда са ме чули, и започнаха там, където имаше страничен път за нивите, винаги имаше знак 60 км. Сега са направили пресичане на път без предимство. Така че аз съм си предимство, а пък оня там, на него му е сложено стоп да спре, ама ако изскочи, да изкача сега какво да го правя заради него. И това е по-правилното, защо ще намаляват 40-60 за нимите там, че некои моят тракторист да излезе. И този тракторист не видели, че това е магистралата. 60. И признавам, че нарушавам и аз правилника, но Господ да ме пази, аз съм ви разказвал за лъва. Редовно нарушавах правилника в Саранци, на кръстовището с отклонението за гара Саранци има ограничение 60 км. То е леко наклонено и там е много приятно леко да натиснеш гъста и да летиш с 100 км. Но сънувах, че там стои един лъв точно на кръстовището и като ме подгони, аз като побегнах, бегам до Саранци. Като влезнах в Саранци, лъва легна и ме гледа така приятелски. А в Саранци аз си минавам с 50 км, нали, населено место. Това означава, че няма да има за нас наказание, ако не нарушаваме законите, ако не нарушаваме правилниците. Няма да има наказание. Но също внимавайте с пресичането на червено като пешеходци. И аз и това правех. Не минавам под подлеза в Младост, прибирам се късно и отгоре минавам над подлеза и то на червена светлина. И една вечер така, че спазвайте правилата за движение по пътища. Властен глас. Спазвайте! И от тогава се старая само на зелено. На времето още не бях повярвал, бях в Германия посред нощ. И на един светофар няма никакво движение. В града няма движение. 2 часа ли, колко е. И на един светофар са наредили там германците и стоят мирно и чакат да светне зелено. Викам: о, ние българите щехме да си минем и на червено. Дисциплинирани. Трябва да взимем такива пример от едните за дисциплина, другите от гостоприемство и така едни други да се насърчавам. И започна апостол Петър да говори на тия книжници и фарисеи: Бог на отците ни възкреси Исуса, когато вие умъртвихте, като го повесихте на дърво. Ето вече той не се страхуваше. Защо? Защото пише в Библията: праведният смел като лъв, а нечестивият бега, когато не го гонат.
Той вече беше праведен чрез кръвта на Исус. Бог на отците ни възкреси Исуса, когато вие умъртвихте. Бог с десницата си възвеси Него началника и спасителя, за да даде на Израиля покаяние и прошка на греховете. И така надолу Той съобщава, че с това Дух Святий говори на ония, които Му се покоряват. И те като чуха това, късаха се от гняв и намислиха да ги убият. Но Бог промисли и там стана един фарисей на име Гамалаил, законоучител, уважаван от целия народ и каза: човеци, ако този замисъл е от Бога, вие не можете да го разрушите. Ако един замисъл от Бога не може да се разруши, не може по никакъв начин, не може. Ако не от Бога, то ще се разруши. Това движение, християнство няма да го има. Но ако от Бога, и вие знаеме през вековете, 2000-та годишна история, колко войни имало, колко борби, колко разрушени църкви, колко избити християни, колко мъченици. Ако вземе да четеме житията на светите, ще видим колко мъченици са дали живота си и днес продължават мъчениците, избиват в Гана, в Гвинея, в Сомалия, в Индия, в Северна Корея и в Китай. Има където избиват християни, разрушават църкви. Но може ли да се спре Божието Слово? Не може да се вържи, така казва го. Божието Слово не се връзва. Нема да може да се спре. И в България беше направен такъв опит и разбира се, това нанесе страхотни поражения на няколко поколения, на младежите, които отстъпиха от християнските добродетели, увлекоха се по наркотици, по други пороци и си съсипаха здравето, но и най-страшно е, че и душите им са в опасност да погинат, ако искрено не се покаят. Сега чувам, вчера или онзи ден са казали по телевизия, Бойко Борисов си кръщава внуците, дава пример. Владимир Путин се причестява. Има си изповедник. Тръмп се изказва в Конгреса да се върне вероучението в Америка. Да се върне вероучението в Америка. Вижте какво правят. А ние ги осъждаме. Кой е тоя комунист Путин? Тоя път Тръмп, тоя ли какъв си? А той иска в Америка да се върне вероучението. И ние го съдим. Путин е комунист. Ама редовно се причестява и се изповедва. Има си специален съветник по религиозните въпроси. Дай Боже, нашия президент да вземе, той е мой приятел, нали, да вземе пример от него. Да вземе пример от него. Ако не иска от него, да вземе от американеца. Да възстановят, да възстановят вероучение. Те разбират какво става със света и с младежите. Брат Мирослав ми се обади, нали, говорихме с него и той каза, бе, чух там, че някакъв брат е напуснал Германия, защото тук нещо правили, учили децата, развръщавали ги. Вика, това за мен не е вярно, защото моите деца учат вероучение. Германия учат вероучение. България няма да учат, но там Германия учат вероучение. И така че тия братя пастири, които казват, никъде в Европа няма вероучение, лъжат. Лъжат братя пастири, дето ги говорят и тия работи лъжат. Защото ето, Мирослав каза, в Германия има вероучение, в Швеция има вероучение, в Дания има вероучение. В Дания на студентите и на учениците първия предмет на дипломата е вероучение. И по вероучение, когато той отива на работа и вижда, че има три, работодателът си помисли, о, то три по вероучение, значи... Къде са му добродетели? А ако има 6, ще си помисли, нали? И ще каже, такъв човек ми трябва. Който да вярва, който да има страх от Бога. И така, садокеите и фарисеите послушаха този учител Гамалаил, който беше законоучител с голям авторитет и голямо уважение всред израелския народ. И така Господ намира начин
да спаси своите си. И така те като ги набиха, заповядаха им да не говорят за името Христово и ги пуснаха. А те излязоха и Синедриона радостни, че са удостоили да понесат безчестие за името на Господа Исуса Христа. Изпълнява се това, което апостол Павел пише в неговото послание. Ако пък страдате заради Христа, въздайте слава на Бога за такава участ. За такава участ се страдате за Христа, а да не страдате като разбойници, крадци и престъпници. Така че ако някой от вас страда заради Христа, въздайте слава на Бога. Въздайте слава на Бога. Това е по тая пета глава. Ако имате въпроси, ако имате нещо да кажете, ако имате откровение, ако имате видение, ако имате нещо за насърчение, тълкование, това иска Господ всички да взиме участие в тия неща. Сега предлагам наистина да има някои хора така, които като идват редовно тук, да се чувстват задължени. Когато дойде нова душа, ето идва той души между нас, да ги поканим, да поговорим с тях, да се запознаваме с тях. Що те седат там, накрая седат и айде, отиват си. И да поговорим с тях, да кажем, искате ли да идвате при нас? Харесвате ли нашето богослужение, нашето събрание? Ако не харесвате, идете на друго место, където ви харесва, но търсете Господ, търсете, защото това е за вечността, това не е само за тук. Това не е само за едно изцерение. Това е за вечността. Гледах по интернет в неделя, на Зъбчето е говорил един арменец. Моля? На първия дактилска беше арменица. Аз го гледах на Бачки. На Бачки. Между другото, той каза, когато повярвах в Бога, майка ми се разболя от рак. И аз се молих и тя оздравя. Аз умирах и Бог ме върна и ме съживи. И започнах да проповядвам. И когато си мислех, че съм много духовен, Бог ми каза, няма да влезеш в небесното царство. Няма да влезеш. Представате ли? Аз видех и царя на майка. Аз видех това. Аз, а той ни каза, няма да влезеш. Защо? Защото не си се очистил от греховете. Не си изповядал греховете. Не си се очистил. И след това, нали, стана друг брат, почна да говори, Исус ни обича, не се притеснявайте. Аз знам, че Исус ни обича. Но Исус казва, нечисти няма да влезем в небето. Няма, трябва да се очисти. Как да се очисти? Изповядаме греховете. Това. През себе се доде един брат при мен и каза, това. Помолихме се, усети големо помазание и присъствие. Днес като дойде още един брат. Да се помоля. Помолихме се, абе нещо стана, вика, нека огън се запали в мен и изпотих се. Очистен си. Ето, той огън те чисти, момче. Той те очиства от греховете. Е, толкова ли е страшно да си признаем греховете, толкова ли е страшно да кажем грешници. А ни харесва това, не си изповядайте греховете. Нема смисъл. Исус ви обича. Да, обича. Обича ни, ама нищо не чисто, няма да влезе в небесното царство. И една сестра от Стара Загора. Обаче седи коя сестра от Стара Загора. А Петя, ти каза там в Салута, че нищо не чисто няма да влезе в небесното царство. Така пише слово. Ще влезе, брат Петре, ще влезе, ще види, че много нечисти ще влезат в небето. А, викам ти на тая лежи и се надявай, че в небето ще бъде всички нечистиви. Нема как да стане. Очистете се, сега е времето. Сега е времето за очистване. Покайте се и всеки да се кръсти в Божието име. И ще ви се заличат греховете. И ще ви се заличат греховете. С пълна дързост, като апостолите, когато ни питат за нашата надежда, да
разкриваме и да говорим без да се страхуват. Бъдете внимателни, да не даваме повод да се хули Божието име. Като говорите с непознат човек и той ви пита нещо, нали, слава Богу, добре съм или нещо друго, говориш така, споменаваш за Бога. Какъв Бог? Нема Бог! Не говори с него, нема смисъл. Кажи му, ще го видиш, но дано го видиш сега, преди да затвориш училище, то после ще бъде късно. И си заминаваш. Ако човекът каже, така ли, вие вярвате ли Бога? Да, вярвам. Абе, има някаква сила. Що не има някаква сила, почне да му говори. Защото той Бог му е дал нещо белег, че има някаква сила. И тази сила се казва Господ. Тази сила е Бог. И Бог е Бог на всички сили. Всички сили във Вселената ги контролира Бог. И на такива хора говорете, не се притеснявайте. Защото народът ни, Господ иска да отидем и да кажем на този народ. Да отидем и да му кажем, защото така ще доведем някоя душичка при Бога. Във влака пътуват или некъде на друго место, стане нещо да му. Вземете участие, там е вашето, това е вашето време. Канат ви на имен ден. Голема част от евангелските християни не признават имените дни и рождените дни. А това беше нареждане на партия. Директно нареждане на партия да не се празнуват именни дни. Защото именните дни кого прославят? Светеца. Свети Петър или Свети Павел. Дали ще говорят тогава за апостолите? И хората спреха да си празнуват именните дни. И наредиха да си празнуват рождение. Добре, отивайте на рожден ден. И темата се върти около грабители, около престъпници. Хванали тия, нали, едни открали 35 кг злато, други не знам какво откраднали. Разговорите, какво са научили от телевизията. И от тук, от там, Господ, щом вие сте на това събрание, непременно ще стане думата за Бог. Непременно Бог ще го направи. Некой ще каже нещо за Бога. Момента е вашето време. Мога ли да ви кажа две думи? Когато те кажат да, те се задължават да ви слушат. А когато вие искате да се натрапите, да им кажете, да почнете да им говорите и да им налагате, тогава пушите. Не светите, а пушите. Защото ставаме досадни и те не искат да ви пушат. Мога ли да ви кажа? Кажете! Аз съм християнин. Аз вярвам, че има Бог. Аз знам, че има Бог. Аз съм опитал Бог. Бог е любов, Бог е сила. Бог е сила. Опитал съм в изцарение, в благословение, в моменти, като твоя син, нали, играе някакъв матч, волейболист, от този сервис зависи резултат. Матч. 2 на 2 гейма и другото, как се казва? Край брек. Трябва да стигна до 15 точки. И сега той трябва да бие сервис. И се е помолил, Господи, този сервис да бъде такъв, че да е точка. Удара сервиса, точка и печели неговия отбор. Опитайте и в тия неща и ще видите, че Господ е слаб. Но наблюдавайте треньорите по телевизията. Почне ли да се хвали нашия български треньор, може да се обзаложите, че България пада. Може да се обзаложите, може да е най-слабия отбор. С кои играха тук? С Косово? Косово ние, те са ни вързани с кърпа и Косово ги ръби. Те са ни вързани с кърпа. Ама ние чекайте и те ще ги обърне. Не може да ги обърне. Господ дава сила на ония, които се смиряват. А вижте как говорят ония треньори на известни отбори по цяла Европа. Ами футбол е. Може топката, нали, нещо да стане да загуби, ще играеме за победа. Но не знаем, не знаем, ето хората смирават. Ние, българите, сме голема работа. И за това си падаме. И за така. Много често спортистите се кръстат.
Ами много често тия, щом се кръсти, значи той има някаква вяра. Той иска Господ да го опази, да му помогне. А и също е добре спортистите, понеже говорим и за спортисти, преди мача какъвто и ще да. Футболен ли е, баскетбол е, какъв? Господи, опази ме от травми, опази ме от нараняване. Но това не е малко. Това не е малко. До мен живееше Джеси там, Левски беше един, му викаха Касапи, защото той играеше отбрана в Левски и некои като наближи вече, наближава там на големата палантерия, Джеси през краката, он е му свири, фал, ама да не влезе вътре. И вика, и какво да го пусна да вкара гол? И вика, ти ги то удръж през кака, то не удръж, ама ще почне теб да те удърти. И то точно стана. Тук дойде Джеси с един бастун. Какво стана, бе? Ами изритаха ме през краката. Ами ще ти изрита, те, нема само ти дари. Дойде един човек там да прави улуците долу към Арци. И свещеника Иван Михо вика, бе, имаш ли някаква висока стълба, за да може да стигне покрива на църквата? Вика, имам, ела, ще ти я донеса. Донесах я, те я направили улуците, ми върнаха стълбата и на всеко разстояние между стъпалата служи до още по една пречка. И, абе, викам, какво сте правили с тази стълба, вие сте съсипали. Абе, той вика, дето прави луците, вика, е бивш футболист, вика, играл е нападател и са го рисали по краката и сега едва ходи и не може да прекрачи от до стъпало на другото. Да му правихме по-малки стъпалца, да може да се качва по-нагоре. Това ритане през краката си дава отражение за това, че спортувайте, но не се пресилвайте и си пазете здравето. И аз мисля, че ако той състезател всеки матч се е молил, Господи, опази ме, Господ ще да го опази. Така и с шофьорите. Господи, опази ме от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Брат Патриков е пътувал и Господ ги опазил, защото един е изкочил на среща. Изкача на среща и с мен се изключва. И къде е тръгнал сега на среща също? Но става. Опази ни и Господ ни опази. Опази ни, Господи, качва се на самолета. Опази ни, живи и здрави да стигнем. И така, ония, които се молят, ще видят, от опит ще разберат, че Господ ги пази. Така, ако някой има нещо да пита по тая глава, пета глава от Деяния на апостолите, питайте, или пак иска да каже нещо, нали по този въпрос, нещо да допълни, кажи, брат. Аз първо искам да кажа по случай това, което тогава Петър каза за спазването на правилата за движение по пътищата. Да. А на мен лично ми се е случвало, тръгвайки да пресичам по една пешеходна пътека, тъй като беше през година, беше много хлъзгаво обаче, навалял дъжд, на червено и нямаше нито една кола. И аз бях чел в това ми е договор, нали, че трябва да спазваме правилата за движение по пътищата, че го сповязваме и го оставаме този грях. Обаче си викам, дай, викам, беше пресека, викам, това никой няма. Викам, червено е, вярвам, пише от мирен договор, ама ще пресека. И на следата на пешеходна пътека се подхлъзва. Долу на земята паднах, но беше нямаше никакви коли. От тогава знам, че... Минава само на зелено. Господ ми показа, да, Господ ми показа, че това може би, че много важно е това, което си написал в мирния си договор и да. И другото, което искам да кажа, по случай... Да. И другото, което искам да кажа, по случай спортистите, вие сигурно всички сте... На мен също ми се случва, докато спортувам, играя в футбол, да се молим на Господ, молите се Господи да вкарам гол. Така и се е случило наистина. Примерно е ли Господи опазил от травми, всеки път, след като спортувам, благодаря на Господ, че ме опазил. Защото се е случило да съм накосан от щупване на крак и така нататък, но не се е получавало. А искам да спомена за едната ни сиска Сарина Уилямс, може би ще сте чували. Тя е моята любимата ни сиска, тя винаги благодаря на Господ. И винаги... Чоковечка.
просто в всеки един момент, когато може. Много е важно. Когато може да благодарим Господа. Да, благодарим. Тя винаги за всичко благодаря. Винаги за всичко благодарете. Това му е угодно на Бога да благодарим. Изцери ме Господи и изцерен ще бъда. Спаси ме Господи и спасен ще бъда. И аз ще ти принеса жертва на хвала. Това иска Господи. Спасяваш ме, изцеряваш ме и ти трябва да кажеш. Господи, здрав съм, благодаря ти Господи. Изцери ме, спаси ме, благодаря ти, Господи, благодаря ти. Но ако имаме предупреждение, слушайте се в тия предупреждения, защото много хора страдат и дори си загиват, когато не се съобразяват с Божите предупреждения. Върват напред и страдат. Върват и катастрофират. Добре, друг някой, нещо, да, каже. Или да прибави, или да свидетелства, кажи го. Аз и за този случай искам да благодаря на Господ и освен това в молитвата може да благодарим за новите хора, които идват, че Господ ги е довел пък да. И за това, че имат възможността да навлязат още навътре във вярата и така да се приобщат към църквата на всички. И всички ние. Амин. Има нещо. Кажи. Аз искам да ви обещах, че ще разбежа. Ела напред, нещо. Ела напред да те чуя. Ела, ела, така обърни се към своя. Здравейте. Приятно ми е да съм сред вас. По много чуден начин Господ ми откри брат Петър Велев. И аз живея в Швеция и го гледам по интернет. Гледам по интернет и съм се абонирала, като се качи проповед и я пускам и сядам с слушалките и слушам. Искам да ви разкажа едно мое свидетелство сега. Благодаря на Бог, че ми откри брат Петър Велев. Аз се моля за него и си казах, като дърва в България, ще го намеря и ще дърва да го слушам на живо, да го видя и да се запозная с него. Сега искам да ви разкажа едно мое свидетелство. Аз имах една алергия от домашна прах, от мухъл и плесен. Знаете, че доста хора имат алергии. Сам и много често ми се запушваше носа и почти 20 години, 18-20 години аз си живея на капки за нос, защото не мога да дишам. И така тази алергия в един момент се обостри, аз отидах в катедрата по алергология в Александровска болница, направиха ми тестове и казаха, о, госпожа, трябва да ви вкараме тук в болницата на системи. Казвам, абе къде ще ме вкарвате, кой ще ми гледа детето, абсурд. Дайте тук някакви хапчета, инжекции. Ма те инжекциите са от Франция, се поръчват, трябва да чакате доставка. Добре, ще чакам доставка, ама трябва да си намерите медицинска сестра, която да ви ги постави. То, нали, здравеопазването малко е бизнес в България. Казвам ми, добре, ще си намери медицинска сестра. Поръчах си инжекциите, отидах с тях, той написа на един лист как трябва да се поставят тези инжекции. Те бяха 4 шишенца, различни, с различна концентрация. И той пише на листа. Концентрациите се поставят строго подкожно, по толкова милилитра. Така както ми обясни, така както е написал, отивам при аз една медицинска сестра, стара медицинска сестра, показвам ми листа и казвам, той ми обясни, че от тези 4 шишенца се взема по толкова милилитра, както е написал на листа. Тя казва, бе Галя, аз съм слагала такива инжекции преди 30 години почти на моя син, ама не съм слагала от всички шишенца, ами от едно. Ама то наистина много време мина, нали, подобриха се медицина и така нататък. Казва, аз се притеснявам да ти поставам, ама тук чета и ти ни обясняваш и чета, че той така е написал добре. Обаче, моля ти се, то беше петък след обяда, при вечер вече към 5 часа, ама обаче ти се моля, аз се притеснявам, можеш ли да се чуеш с него? Казва ми, освен в понеделник, кога да му звъня. Ти поставим от тя инжекцията, прибирам се аз и като си лягам вечерта, лягам си вечерта и се събужда, майка ми ме събужда на другия ден в 5 без 15 след обяда. И аз майка ми казва, бе какво става бе, защо не се обаждаш? Казвам, ами ти сега ме събуди, аз се събуждам, наспала съм се, викам си, а сигурно 11 часа. Ма как е 11, той 5 без 15 на другия ден. И аз викам, а точно преди да заспа, отварям си библията, аз там съм си... съм си сложила докъде съм стигнала, ама като дръпнах библията и ми се отвори на лазър. С
сучката за Лазар, всички я знаят. Да. Викам, ако отворил ми си я, чакай ще си я прочета, пък после ще си чета на там, докъдето съм стигнала. И така затвори Библията, заспала съм и се събуждам на другия ден. Отивам в понеделник на работа, звъна на доктор и казвам, бе, докторе, тук да няма някаква грешка, вие така ми обяснихте, така сте написали, отидах при сестрата, тя ми постави от всички, нали, под такава доза, както се така. Леле, ма той е цяло чудо, казва, че аз говоря с вас и че вие сте жива. Според медицината казва, вие не трябва да сте се и събудила. И благодаря на Бог, освен че ме изцели, аз взимах тези лекарства, тези инжекции, спрях в носа. Доктора ми каза, че това лечение, което ви предстои без инжекции, защото нямаше внос, струваше 1200 лева. И аз казвам, ами няма да си купувам такива капки. Спрях да взимам капки и лекарства, и хапчета, и всичко. И Бог ми изцели съвършено. Освен че ме изцели, аз се събудих. Че е жив. Че съм жива. И тогава, като говорих с доктори, си казвам, Библията, случката с Лазар, Лазар е излез. Да. И като четях и нали пише там, Иисус се разплака вървейки към пещерата, нали тогава говори с едни дъщери. И тогава фарисеи наказва, бре, толкова ли обича Лазар, че се разплака за него? И си казвам, Господи, толкова много ме обичаш. Много е. Слава на Бога, Бог да се искайте от Бог, обичайте се, вярвайте си. Аз в Швеция Бог ми показа църква, в която да ходя. Аз съм 25-та църква. Показа ми и аз не знаех. И там, първия ден, когато отидах, аз се запознах с българи вярващи. И толкова сме сплотени, толкова сме задружени, толкова си помагаме, че понякога като виждам тук брати и сестри, е сега нещо съм накриво, е сега ще се скарам аз на тебе. Не! Аз съм част от теб, ти си част от мен, ние сме едно тяло в Христос. Да. И трябва да се обичаме така, както обичаш себе си, Исус да. Е казал. Сам Исус мъмреше, когато те се караха помежду си, спореха кой е по-голям. И сам Петър Павел Първо Коринтия ни упреква църквите, когато спорят или има някакви неразбори. Трябва да се обичаме с Божията любов. Ако я нямате, искайте я, Бог ще ви я даде. Амин. Това иска да ви кажа. Радвам се за тия съобщения, защото преди много години, когато бях млад, аз обикалях света и трябва да ви кажа, че в Швеция, в Стокхолм, има клуб на поляци, чехи, унгарци, румънци, албанци, но нямаше клуб на българите. Във Франция нямаше клуб на българите, в Чили няма клуб за българите. Няма клуб, българите са разединени. Българите бяха разединени. Сега чувам нещо друго. Отидах в Кипър, там българи, турци и роми от България се събират заедно. Ядат, вечерно време ядат, пият, нали, молят се, ходят на църква и са обединени. Нещо, което виждам сега отново и в Швеция и се радвам, че това нещо, което беше преди, нещата се променят. Защо? Защото Господ ги променя. Защото в Кипър вярват в Бога и се събират Божието име. Защото те се събират Божието име. Ето това е пътя за обединението на българите. Това е път. Христос. Той е обединител. Защото питали там в Варна. Абе, то Петър Велев, вие да признавате ли? Не, не, не. Той е обединител ли? Абе, какъв обединител? Обединител ли Исус? Христос. Да. Ако се обедините около Петър Велев, загубени сте. Между другото, в Швеция всички българи вярващи, които са се запознали, защото живеят в различни квартали, ходят в различни църкви, има един брат, Кифле се казва, той е от Етиопия, завършил е, бил е студент преди 30 години тук, знае български, ходи той по различни църкви, като чуе български, а ти откъде си, а ти знаеш ли, че има други български вярващи, брати и сестри, ами дай телефон, искаш ли да го дам да се чуете, и така се събрал, и така са се събрали цялата група.
Бог да го благослови. От Етиопия. Етиопица и сега ходи ни проверява. Вие събирате ли се? А, тук какво правите? А, добре, аз ще дойда. И така, да. Слава на Бога, Бог да ви благослови. Молете се за нас и ние за вас. Сигурно чувате се, много често се молим. Господи, всички българи по лицето на целия свят ги пази и помага. Амин. Това искам, да ви пази и да ви помага. И той ви пази и ви помага. Брат Мирослав се обади току-що и каза, че на Филип, неговия племенник, където идва тук с майка си и сестричката на другата сбирка, е в болница и има голям камък в бъбрек. По тая причина. Не се знае какво ще става. Ще те молим Господ да помогне. За здравето на момчето. Други има ли, които искат да свидетелстват? Да не се предясняват. Господ иска. Иска да прослави Бивето. И цели ме, и цереще ме. И аз ще ти издам Бога. Какво ще издадеш? Жертва на хвала. Е тази жертва Господ ти иска. Греховете. Да. Тази жертва. Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти. Ето, Райна. Искам да прославим Бога, че бях от болница, така се е много и благодаря на Бога, че даде победа. Сега съм добре, благодаря. Слава на Бога, радваме се, сестра. Бог да те благослови. Кажи, Юли. Искам да благодаря на Бога. Явно вчера не бе много добро състояние от джебета или не знам какво беше. И така срещнах се с една жена, която има малко проблеми и започна да й говоря за Бога малко и слава на Бога, състоянието ми се промени. Благодаря. Чухте ли добре? Когато не сте добре, почвате да благовествате и ставате добре. Когато сте болни, почвате да се молите за болните и ги оздравявате. И така ние като се молиме, нали и аз като се моля, нали усещам Божието помазание и оздравявам. Даже не знам къде имам проблеми. От време на време усещам, че Святия Дух мине като огън през този крак, после през другия, или през гърба ми, или от някъде мине. Там има нещо за оправяне. Къде ви правя? Аз искам да кажа. А, извинай, че не те виждам. Мила на пред. Аз съм Светелина, която от моя приятел по детските години с рак, с разсейки в костите и преди да отида Рав Петър Велев, ние бяхме миналия понеделна сутка, говорихме с него, обадих и се. В неделята аз ходих при нея да се молиме. Много силна молитва, много плакахме, тя беше с памперс на легло. Тя обещала да дойде в момента, в който се чувства по-добре, защото вече Бог я изцели. Тя твърдо вярва и си чете Словото всеки ден. В неделята още каза, че като сме се молили, усетила една невероятна светлина в стаята. Каза обаче, така както бях на леглото, така станах и поисках да ям. Три пъти се нахраних, до момента не бях и яла. Отидохме на следващия ден, аз даже не очаквах да ни отвори вратата. Ние бяхме с Петър Вере, с Танчето и с моята майка. Оставихме Цветелина да се изповяда с него заедно, нали, така в стаята да сподели, да види вече. Той знае какво са се приказвали на ни двамата, за да може тя да отпусне сърце и душа да сподели това, което вярата си вярвали. И след това се молихме всичките. Тя каза, усетих една невероятна сила в момента на молитва. Сега е по-добре, чувства се много по-добре, иска да и прати една, тя отказва. И чакаме да видим малко по-нататък резултатите. Вчера е ходила, вчера бях пак при нея да се помолиме. Ходила е в парк. Аз казвам, мислих, че не мога да отида до парка да се разходя, но отишла до Южния парк, постояла е, защото тя се движи трудно по Каболия кръста. И абсолютно вярвам, че тя е изцелена. Казах, ти ще живееш, ти прегръщаш живота, избираш живота и благословенията, както казва Бог в Второзаконие, пред смъртта и проклятието. И ще живееш. Бог е в теб. Амин.
А вече там за ръцата можеш ли да кажеш, ако както като те е видяла, да, когато си се молил, другата ръка отгоре на твоята ръка. Знали? Когато съм положил ръка върху нея, тя имала видение, че една друга ръка е поставена върху моята ръка. Коя е тази ръка? Ръката на Исус или ръката на Святия. Че не моята, това за нея се знае, че не моята ръка изцелява, а Исусовата ръка изцелява. А не изцеляваме само това, ние правим това, което не е казано, нали? А повярвайте, ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ръцете не оздравяват, а изцелява Господ. Ето тук минаваха и сега някои си мислят, че сенките на апостол Петър ги изцеляват. Не са сенките, Святият Дух изцелява. Да, кажи се. Да кажа само, защото аз на друго място съм казвала моето лично свидетелство, че аз съм абсолютно изцелена, за което благодаря на Господ. От рак на гърдата, за който рак ми казаха преди година и половина, няма да се оправиш, ако не направиш химиолъчева терапия. И операция. И операция да направиш, защото аз преди това не бях така с вярата и силата до такава степен. Вярвала съм от дете винаги, но не и така в... Както и да е, може и да съм сбъркала, но няма грешка при Бога, защото явно ме доведе и ме издигна на много по-високо ниво в духовното сега, което аз мога смело да кажа, че всеки ден откривам в Библията такава Божия премъдрост, че това може би няма и как да се изрече с думи. Но изцелиме, не казвам, че всеки човек в живота си не преминава през страха, защото страха в началото е сграбчвате, казваш си дали аз няма да сбъркам, плаках три нощи, но знае вътрешно, Бог си работеше в мене, че аз няма да приема тези неща, че ще бъда изцелена. И слава на Бога, изследванията ми постоянно показват това нещо, няма никаква разсейка, дори при доктора, който ме питаше, Деванче, аз те оперирах, нали имаше химиолъчеве и така нататък и хормонална терапия, ти какво направи? Нищо не направих. Ами да, ние това го изписваме така, ама то случва се това нещо. И вярвам, че ако ние вярваме, защото не забравям словото на апостол на първо послание в Йоан, където се казва, Бог е любов, съвършената любов, няма страх. Защото страхът носи у себе си наказание, а който се страхува не е усъвършенство в любовта. И аз мисля, че точно това страха го победих. Последно на брат Петър споделих, преди една седмица имах невероятен сън, аз много рядко сънувам, но първият път ми се даде в сън, вторият път в Стара Загора при брат Румен, видях Исус на себе си, метнах се в бялата одежда в краката му и знах, че аз съм изцелена. Изповядах всичките си грехове, покаях се за всяко волно или неволно нещо, което съм съгрешила в живота си, защото ние всички грешим. Искаме или не искаме, че грешим. Ние сме човешки същества пред Бог. И след което, нали, в Малта получих в един католически храм, без значение, влязохме протестантни, водеше човека и каза, помолете се в този храм, тук апостол Павел е проповядвал. Видях в молитвата си, в която благодарях вече и бях винаги на крака с голям плач. Видях пак Исус така над мене в бялата одежда, приближи се и ме помаза на челото. И аз знаех, че от тук насетне аз съм изцелена. Никакво съмнение, никаква в сърцето си и най-малкото, че аз мога да бъда отново болна. За което благодаря и този сън, последно, който ми дойде, видях една змия в една стая. Змия пепелянка излиза от шкафа. И някъде сме хора, жени, мъже, аз не знам в стаята, не ги познавам. Моя братовчетка се насочва към шкафа, тя излиза така с ровчето, така се върти, извива главата, тя хваща с една пръчка, при което всички пищат и викат, а аз... Интересното беше, че стоях без да ми мръдна и мускулче на лицето. Стоях мирно и не мърдах. Никакъв страх, никакво, дори в съна си усещане, че нещо ще се случи. Тя дойде и ми я удари тук на гърдите точно. Главата и така се върха. Извиваше и, нали, имаш чувството, че ще ухапи.
аз не помръднах. Тя взе после змията, занесе и каза да я струшари главата, каза не, остави я да си върви в ръката. И аз знаех, че аз вече съм победила в окончателно страха. Не ме е страх, нито от смъртта. Аз знам, че има вечен живот, знам, че Господ е изцелил. И сега ми се случва, повярвайте ми, че всеки може от нас да върши чудеса. Абсолютно всеки един, ако вярва и ако Бог е в него, той може да го извърши и със себе си и да бъде като посредник на другите чрез, нали, Бога. Днеска ми се случи нещо много странно. Влязох в банката, имах на една фирма да преведа 7000 лева с италианци и работя. И една жена превила се от две, без зъби, така седнала и трепери. Сърцето ми се отвори, просто разтърсих се и един глас ми каза: извикай и кажи за Господ. Казах си, че ще ме помисли за луда, нали, но тръгнах да излизам. Охраната ме гледаше странно, върнах се наново, пак тръгнах да излизам, но викам: не, Господ, що ми говори така, ще извикам. И казах: може ли да излезете навън, прощавайте, нали, искам да ви кажа нещо. И казах: госпожо, може да си помислите нещо, нали, но аз трябва да ви кажа, Бог говори. Идете, покайте се в къща, отворете си ваша, влезте си във вашата стаечка, седнете долу, клекнете и кажете пред Бога какво сте съгрешили, какво има да ви прощава Господ, простете на другите и на себе си простете. И пред Бога си поискате прошка. И това е за мене свидетел за това. Господ да ви благослови. Да, седи се. Какво прави малката? Сега на последно се случва много неприятности, но въпреки всичко... Неприятности? Да, но той не допуска да се случи нещо фатално. Мен ме оперираха на третия, в избавата ми премахнаха жлъчката, защото имах камъни, направих криза. И професорът, който ме консултираше, каза, че веднага трябва да ме оперира, защото опасно. Това ми е първа операция в живота. Но аз някак си отидох на операционната маса спокойно, някак си така оповавах на Бог, че всичко в крайна сметка ще бъде наред. И всичко е наред, само на Бога. Беше лошо, но премина. Някакси Господ ме пренесе през тази трудност. След това Николай попадна в ПТП. Каза, че колата му буквално е била на две колелета. Слава на Бога, че не е пострадал. Нито се е превърнал колата, нито другия човек е пострадал. Просто слава на Бога, че Бог не е допуснал нещо лошо да се случи наистина. След това той се върна уморен от едно пътуване. И вечерта взима бебето от количката и удря му главата в количката. И аз всъщност аз не ставам свидетел на случката, само виждам как той подържи бебето. Бебето пищи, крещи, реве с сълзи, а той мълчи. Аз попитам какво става. Мълчи, той самия много се притесни, глътна си езика направо. И след това разбирам, че го ударил, че нали, нещо се случва лошо. Отидох много пирогов, прегледах доктора, успокоени, казвам, всичко е наред, няма страшно. Въпреки големите притеснения, аз сега виждам, че всъщност нищо фатално не е станало. Просто благодаря на Бог, че... Ще се молим за вас, Господ, да ви помага и да го пазите. Той да го пази, Господ. Да ви пази всички. Кажи, брат. Аз се говорих това, че мислих поради причината, че говорим за това колко е важно да се молим за другите хора. Имам много хора, които имат нужда от молитва. И мога да кажа от това, което видях в този момент, ако той е това, което Господ ми открил, че просто молете се за другите, защото дори самото им отношение към човек, който се моли за тях, независимо дали ще бъде аз, някакво се променя. По някакъв много странен начин, към много по-добро. Дори колкото не ме познава толкова добре или не сме говорили толкова много ни с друг. Просто самия факт, че аз съм се помолил за тях, казвам някакво не забелязва някакво, но изведнъж странна положителна промяна в тяхното отношение. И това се случи няколко пъти, не само веднъж да кажем, че е случайно, не само два пъти. Няколко пъти, така че много хора имат нужда от молитва и той ме лечи. Бог променя сърца и вътрешно. Ами да се изправи, защото някои сестри трябва да се прибират. Ема да ги чета направо, се моля. Господи, благодарим и ти, виждаме, че си
жив Бог, както някога с апостолите, така и днес. Ти си същия, вчера, днес и вовеки, и днес и царяваш, и днес и спасяваш. Ние ти благодарим, Господи, благославяме тази група в Швеция и този етиопец наш брат, че ти си го подарил да обединиш около себе си Исусе българите там в този град. Амин. Ние те молим за всички наши сънародници по целия свят, във всички страни, амин, по целия свят, където са там. Те са странници в чужди страни и ние те молим да ги пазиш, да им помагаш. Молим те да ги благославяш, да ги изцеряваш, да ги утешаваш, да ги изобличаваш, да ги спасяваш, Господи, най-вече, за да бъдат спасени душите им и да наследят вечен живот. Молим те за Димитър Ярчев, за здраве, за изцерение и отново те молим за задължително вероучение в българските училища. Вярваме, Господи, че това време ще дойде, когато ще чуеме, че Министерството на просветата и образованието е решило да се въведе вероучение в българските училища. Отново те молим за сестра Розалия и нейния дом за пълно изцеление на счупеното, за стопяване на шиповете и изцеление на повредените шипове. Молим те за пълно духовно изцеление на Кристина и пълна победа в дома на Розалия от Божия дух. Господи, молим те, избави от сексуалния демон, който ме мъчи съня ми и не мога да спя нормално. Николай, ние те молим този демон да бъде смъмрен. Амин. В името на Исус. Амин. Моля те, Господи, да му дадеш сила да се освободи, ако продължава да гледа нещо порнографско и така се промъква. Той е сексуален демон, нощно време и го мъчи. Молим те за Василка, Господи, помилвай я и изцери я от този тумор. Молим те за Петранка от Стара Загора, изцери я, има смачкани прешлени и болки в кръста. Регенерирай, молим те, Душе Святи, и възстанови и цери я от тези смачкани прешлени да бъдат възстановени и регенерирани. Молим те за Александър, който е болен от рак в тежко състояние, за спасително покаяние. Говори му на сън в нощно видение, Господи, и му помогни да отвори вратата си за Тебе, Спасителя и Изцелителя на нашите души. Молим те за Теодор, за изцеление от стомашни болки и температура. Благослови това момченце, Господи, и Ти го подари на брат Антонио, сестра Елия и сега Лукавия. Злобе е срещу него, но ние те молим да го опазиш, да го изцериш и винаги да бъдеш с него и над него. Молим те, Господи, да се смилиш и да разрешиш проблемите, които има, много сериозните проблеми в работата на сестра Йоанна. Молим те за Твоята пряка намеса в нейната работа. Амин. И сега те молим да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни изцериш от всяка болест и от всяка немощ. Проси ни с Твоята кръв, Господи Исусе Христе, и ни прости всички грехове, неправди, беззакония, които сме извършили от малки деца до днес. Също ако върху нас има кръвнина или наследствена обремененост, или клетви, или магиосничество, или други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги и замени ги с благословения. Слава да бъде на името Ти! Молим Ти, Душе Святи, призоваваме Те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Молим Те, Душе Святи, в името на Исус, сега изцерявай в това събрание, ние знаем, че си тук между нас. И затова те молиме, и царявай, и премахвай главоболия.
изцелявай уши, изцелявай възстановай слуха, изцелявай зрение, изцелявай бели дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси, черва, изцелявай черен дроб, изцелявай далаци, изцелявай генетали, изцелявай кости и стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, Ти знаеш за това семейство, да ги благословиш с чеда. Благослови ги и помилвай ги. Молим Те за брат Александър от Горна Оряховица, изцели го от диабета. Помилвай го и спаси го, Господи. Молим Те за Лили Димка. Молим Те да разрушиш клетвите и магиосничествата срещу тези хора. Дух на магиосничество в името на Отца, Сина и Святия Дух, Ти заповядвам, напусни дома на Лили и Димка. Отивайте там, където Бог ви определил място. Молим Те за Танчо, помилвай го, благослови братовчет му, Господи, нека бъде Твоята воля за техния живот. Благослови сестра Верка и Симеон и всичките роднини и Първолетка и Димитър, а и здраве на Димитър. Слава да бъде на името Ти. И сега да направим отричането, както винаги. Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Прости ми, Господи, греховете. А аз прощавам на всички човеци, които са съгрешили против мен. И Те моля и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. И техните родители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. Пороците им. И Те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои родини, унищожи проклятието и замени го с благословение, защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Моля Те, разруши делата на дявола в моя народ. Моля Те, разруши делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи служители. И от всичките им лъжливи служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността.
Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с всички твои свети. И с всички твои свети. За това те приемам. За това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Те моля. Унищожи. Унищожи. Всяка демонична връзка. Всяка демонична връзка. Или всяко демонично влияние. Или всяко демонично влияние. Върху духа, душата и тялото ми. Върху духа, душата и тялото ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия дух. Като се съединявам с Божия дух. И тялото на Господ Исус Христос църквата. Тялото на Господ Исус Христос църквата. Заповядвам ви в името на Отца. Заповядвам ви в името. И Сина, и Сина, и Светия Дух, и Светия Дух, всички болестни и нечисти духове, всички болестни и нечисти духове, напуснете тялото ми, напуснете тялото ми, напуснете душата ми, напуснете душата ми, напуснете духа ми, напуснете духа ми, напуснете дома ми, напуснете дома ми, и отивайте там, където Бог е определил място за вас. И отидете там, където Бог е определил място за вас. И никога не се връщайте повече. И никога не се връщайте повече. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Амин, Господи. Господи, сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се сяде моето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и Седата и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живото вещия, Който цар и хората, Комуто се покланиме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за окрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век.
Амин. Така, може да седнете, ако има... За кой? Ами, молихме се за Тончо, Бог да помисли. Помолихме. Господ да помисли. Да. Ами, не може, защото. Той иска музикална там. Музикално училище. Да, иска да. Само е мястото. Да. Само е мястото. Той иска се да става директор. Не, станете да става директор или още. Не, вече не искам. Не, вече не искам. Ако има аз, Христо, казвайте, да не губи времето. Втори път, като се представи за вероучението, чувам не сега. За секло. Не, не зависи от мен. Обаче аз ще продължа да се мога. Не, аз имам... Що има вероучение в Германия, трябва да има и в България. Не само в Германия. Имаш едно мнение, че първо да се молим за Русия и Украина, тогава ще дойде и в България вероучение. Нещо такова имаш. Какво? А ти преди за Русия. Беше за Русия. Не, аз не за Русия и Украина да се молите. Беше казва. Що в Русия отделно областта? Русия и за Русия. За областта има. Но как и да е на губи? Така. За да дойде, сега има информация от Русия, че Путин ходи редовно да се пречистава, има си изповедник, има си хора в президентството, на които е поставил задача за да се възроди вярата в Русия. Ако е истина, наистина нещата ще станат. Ако е истина, защото Господ избира човек, той промени и Царновца, Доросори, и Кири, всички ги промени, като рече той. Ако народа се кае, аз вярвам, че малко съм бил в Русия, църквите са пълни, хората, всички жени, извинявайте, с малките момичета, с братчици. Когато се казва Отче наш и символа на вярата, целите църкви са на колене. А ние сте и прави. Майче трябва да поставим примери. Нали? А те са на коленета. Господ ще ги чуе, ако те искрено се молят. За съжаление има там едно откровение, един свещеник. Се моли Господи, защо няма резултати, ето молим се за толкова хора болни. И тогава сънува сън, че идва един ангел и му казва, ела сега да ти покажа какво става в църква. Ти се моли за болните, а те едни други се наблюдават и се крити. Тая пък, какво се е нарисувала, тая пък спи, толкова е дошла, пък оня пък за къвка и се мисли там. И хората, и само едно дете си се моли и каза, Господи, моля ти се, татко, похоли, бие ни и мене и майка, смири се за моя баща. Тая молитва ще я занеса при Бога. А другите молитвите няма да им бъдат. Ангелите носят молитвите пред Бога. А другите дето казват, абе, това тая се нарисува, оне па за какво се мисли, то пък къпе. В момента, когато се моли. Добре, натам. За сексуалния демон. Съпротивете му се и той ще бяга от вас. Сега, обади ли се летялка? Той каза, че може да каже. Той е имал проблем. Защото нощно време е гледал порно. И нощно време е имал нападение от сексуални демони. И аз му казвам, научи се да ти стане навик. Вечерно време, преди легане, след като се помолиш, да кажеш и молитвата и да кажеш символа на вярата. Но да го кажеш така, че мисълта ти заминава през сърцето ти. Не да мислиш там некъде за порно, а пак да говориш нали, думите на символа на вярата. Ще се наложи, ще видиш, че ще се разсееш. Мисълта ти ще отида на некъде там, връщаш се и плачеш отново. И същото го правиш сутрин, като станеш, тръгваш на работа и ще видиш, че нещата се променят. Защото е възможно, и към възможност ти правят магии. Нали? Ти си млад мъж, хубав мъж, той е семеен, а пък не е такова, отвика такива демони. И се вади по телефона, благодаря на Бога, брат Петър, нямам проблем. Легъл, спа, спокойно, откакто направих това нещо,
Явно в този символ на вярата има голяма сила. Това е атака срещу дяволи. Вярвам в Бог Отец, вярвам в... че е родена от Ева Мария, вярвам, че е възкръснал за моите грехове, за моето праве, вярвам, че умря за моите грехове, вярвам в Святия Дух. И това е. И дело трябва да вярва. Ама трябва да казваме с... Така че протестантите, които се подиграват на православните, че се молят за учени молитви, може да се измамят с... То е добре, да се молим и с наши молитви, наши думи, това, което чувстваш, което мислиш. Но той е символ на вярата, са го избрали святи хора, святи мъже и той е защита на вярата. Защото постоянно се намират лъжи учители, които искат да изместят една дума от символа на вярата. Още по времето на Василий Велики, там един младец, управител, го вика и му казва: ако не махнеш от символа на вярата единосъщен, ще те убия. Трябва да махнеш думата единосъщен. Не може Исус Христос да е единосъщен с Бог. Можеш да ме убиеш, но няма да махнеш тази дума единосъщен. Утре по това време ще си мъкна. Нямам нищо против, но искам и ти. Аз ще си остана същия, но искам и ти да си останеш същия. Да си изпълниш закана. През нощта пристигат пратеници, сина на императора се е разболял, идват да намерят Василий, качват го на конете и го откарат в двореца да се моли за императорския и Господ го спасява. Няма да се съгласявате с никакво отклонение. Извинявайте, дадаха ми една песнарка от доктор Лонг, може да не е на доктор Лонг, но е на някаква евангелска. И там са изопачени символа на вярата. Духовни, духовни химни. Духовни химни. Не може човече да изобачава символа на вярата. Аз я имам тази. Не може. И мога да го донеса да го покажа. Изопачен символ на вярата. Нека ми я подари, там и аз гледам символа. Ого, този символ, какъв е, кой го, мой, има тази власт да изобачава. Само че сега, сега са го оправили, сега го казвам. Сега си казвам както трябва. Да, от доста време вече. Така, за обединението на българите в чужбина, българите християни в чужбина, войници в стройни редици с бели униформи маршируват. Дано там в чужбина да се обединят, да се намерят, да се да си помагат българите, да си помагат. Нали, когато човек иска да отиде в чужбина, нали, аз не се обажда често в чужбина, някои хора и казват, отидах в Германия, не знам какво да правя, на дома не знам, отида в църквата, започнах да се моля, идва при мен един човек и казва: човече, на руски език, нещо Божия Дух ми трябва да ти заговоря, не знам кой си, не знам къв си, не знам, аз съм българин, какъв проблем е? Ами, всякакъв проблем. Сега съм дошъл, ни език, знам ни работа, знам ни квартира. И църквата отиде, той при пастира, устройка ме, намериха ми работа, намериха ми квартира и нещата тръгнаха. Молете се, Господ ще подейства, но да вземе пример от тях. Нали? Ето, помагат на другите. Помагат на другите. Така, за освобождаване от сексуални демони на Николай, който се притеснява, че го тормозят. Значи виждам бял заек, така е дигнал ушите нагоре и стои. Не знам по шерче. Освободи се от страха. Съвършената любов пропъжда всеки страх. Ако искрено съвършено обичаме Бога, един страх само трябва да остане. Към Бога. От греховете. Да. Така, за страх от Бога. Да имаме страх от Бога. За Александър, който е болен от рак, виждам пак, виждам една полицейска кола с запален буркан. Явно предупреждение. Нека предупреждение. Да. Полицейска значи не е бърза помощ. А е за наказание.
възможно. Нали полицайите за това те наказват да му се каже на Александър, че трябва да се покая. Ако не се покая, ще трябва да плаща. Защото обикновено хората казват, че какъв грях съм сторил. Че какъв грях. И като ги разпитаме, това прави ли правиха, това прави ли правиха, това прави ли правиха, или това кое? Това са грехове. И до това на такива хора, на невярващите, трябва да им се каже, че ще застанат на съд. Лоша услуга правим на такива невярващи хора, като им казвам. Не се притеснявай, Бог много те обича. Бог те обича. И той чака да го обича и си умре и се озове в ада. А трябва да му се каже, човече, ти си грешник. Изповядай греховете, чето и се става такова. Поведи, че откакто се помня, това е това всичко. Изповядай греховете. Кажи на Бог и покажи, прости ми Господи. Той това чака. И ще ти прости греховете. И ще ти прости греховете. Но за съжаление, на невярващите казваме, не се притеснявай. Не се притеснявай, притеснявай. Болния, притеснявай се. Сега да се притеснявам. А после няма да се притесняваш, като Господ ти каже, не ще бъде с мен в рая. Разберете го. Който и ще да. Който ще да. Той е човек, който ще да е грешен. Нали, една сестра ме заведе при тоя Михо Михов ли или Михо Михов? Михов. Беше председател на Рок. Михаил Миков. Миков. Михаил Миков. Миков. Неговата майка, тя го осиновила практически, беше болна. И аз им казвам, хора, трябва да се покаяте. Това, което сте вършили, трябва да кажете, съжалявам Господи. Съжалявам. Към какво си работила? Ами вика, бех главен прокурор на Софийска област. А толкова не ви хора осъдни. Ето сте ми много. Не съм осъдила нито един човек. Ама ако си осъдила, ще си заминеш, се будиш на пан. Ако не си, добре. Слава на Бог. Слава на Бог. Ама на съдя, на адвокат, трябва да му се каже, покай си човече, защото кого защищаваш и ти, адвоката там, престъпник и доказваш, че он е невин, ние го намутахте в затвора. Нали, а това престъпника, поне ти наброя една пачка пари и ти уреди работата и он отиде в затвора. Ами се събудиш в ада. Това е истина. Трябва да се говори на хората истина. Съдя, адвокат, прокурор, какво правят? Какво правят българите? Осъждат невини, оправдават вирон. Което Господ най-много мрази. Най-много. Най-много. Колко народ е осъден? Невинни, християни, католици, евангелисти, православни, около 100 свещеници са били избити. Напълнени са там концлагерите с свещеници, православни, католически, евангелски пастири. Некои са си били, нали, предатели и са си пред съда, ще ги съди се, което заслужава. Но това на тия хора, това Святия Дух, като дойде, няма да каже, Господ много ви обича. Святия Дух ще изобличи света за грях. Първо, за съд. Ще има съд. Искаме, не искаме, но той е генерал бил, он е бил, не знам какъв. Ето казвам и тук пред Бога ви говоря. Генерал Михо Михов ми извика началник на генералния щаб. Ти ли си писал мирния дом? Аз съм. Еми там това мирен договор, аз се намирам на много места. Еми аз се намирам. И какво да правя? Ми то пише какво да правя. Отричам. Отричам. И ще дойде време, когато някои пастири ще видят Михо Михов в небето, а те е в ад. Защото те говорят да се отвърли мирния договор. Мирния договор да не го слуша, никой да не слуша Петър Велев. Да се унищожат книгите на Петър Лев. Не ги четете. А тоя, комунистата им, ги чете. И казва, какво да прави. Ими това да прави, покай. Изповядай греховете си и се покай. И ще има такива... такива изненади в небето.
Нали, аз съм свидетел на Стоянка Кръшко. Бивша партизанска отряда на Чочо. Чочо. Лого го чита, че е бил някакъв адър горе. По негов адрес, нали. Обаче тази жена се разболява от рак. Такава пуца на плеската и тук. И Бог я изцелява. Бог я изцелява. И тя повярва. И тръгна и почна от атеистичния там, какво беше там, дом на атеиста, отиде в църквата и почна да проповядва. Ето ние сме записали, пред нас говори свидетелство. Отива при Чочолу и той, ти си поводява Стоянке. И слагаш партията, не ме интересува, Исус е жив. Поводява си. Почвам да се моля и ти да поводеш. От такава лудост. От същото. От такава лудост. От такава лудост. Така че, Елия, кажете на дъщеря му, а тя да му каже, ще има съд, татко, ще се яви пред Божия съд. Дай сега да се изповяда. Докато сме живи, може да кажем, прости ми Господи, затвориме ли очи, вече ще бъде тук. Вече ще бъде тук. Това е, което така го разбирам, което се дава. По-натам. За Йоанна, която има проблеми в работата. Значи един комбайн готов за жънене. Айде бе, това комбайн, кога ще почне бе? Господи, кога ще почне? Да влезе вече. Явно има още нещо. Така. За вас сигурно е за дечица. Да. За дечица. Да, да. Значи, виждам едно момиченце, ама вече е пораснало, може би към годинка, с шарена рокличка, такова русичко, със светли очи, бяло шарена такава рокличка, май цветчета бяха някакви шарени. Това момиченце. Когато се изповядвахме, значи виждам по-голяма група войници, в черно-червени униформи маршируват в стройни редици, когато се изповядвахме по мирния договор. Но тази униформа малко не ми харесва. А гостиците на пътища в черно и червено. Не знам, такива бяха униформите. Така че той и с магиосниците, и с пречистяването трябва да внимава. Той ще пречистава да си изповедник, обаче има около 20 магиосници, които се правят магии срещу враговете. На слънце. Английските пазачите на английския дворец са черно-червени униформи. С тия високите черните шапки. Те са с червени. И клиновете им са черни. Показаха на Путин магиосниците са в черни униформи и червени. На това на гърбовете там има някакви червени. Така, друго... Те са с саби такива, с... Не са... Армия, някаква царство. Не, това са като гвардейски полк, може би, не знам, нещо такова. Исках да споделя нещо, аз като свидетелство, вчера и днеска, като си карам велосипеда и ми се дават мелодии, много приятни мелодии. И ми се дава текст, такъв християнски текстове, които не ги знам, не съм ги пял никога. Обаче през цялото време, докато карам, може би час и повече, и вчера и днеска, пея си и просто лета като птица. Буквално толкова прекрасни... Сега текстовете не мога ги възпроизведа, нито мелодията, но самия факт, че Бог ми го даде и ме насърчи невероятно много. Благодаря му. И сигурно и друг път ще ми се случи. Надявам се за Божията помощ. Благодаря на Бога. Друг има ли? Ако няма, някой прави. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин.
Любовта на Бога Отца да бъде с всички нас. Амин. Общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В София. Амин. България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.